Представяме ви двустаен апартамент под наем в квартал Стрелбище до Южния парк и улица Нишава. Кооперацията е разположена в близост до детска площадка. Улица Нишава е на една минута разстояние. Жилището е добре стопанисвано, уютно, разполага с всички необходими електроуреди. На разположение на живущите са два телевизора в хола и в спалнята. Кухненският бокс е оборудван с пералня машина, готварска печка, абсорбатор, фурна и голяма миялна машина. Жилището е поддържано и чисто. Сградата се отоплява с ТЕЦ, което предполага, че е топло. Може да се наеме също и надземно паркомясто, т.е. гараж, който е самостоятелен гараж. Това е спалнята, която е просторна и светла. На разположение е голям гардероб и детско креватче. Жилището е тихо, уютно и разполага с всичко необходимо, за да се нанесете и започнете своя живот тук. Това е входното антре. Имате голям гардероб с огледало и баня с тоалетна. Също така на разположение и едно помещение за обувки, което е до входната врата. Ако имате въпроси и това жилище ви хареса, моля обърнете се към мен, Елена Атанасова. Сградата е прекрасно разположена на минути от булевард България и улица Нишава. Пожелаваме ви прекрасен ден!